Лесен тутманик с месене в хлебопекарна. Необходими продукти: 1 яйце, 1 чайна чаша прясно хладко мляко, 1-2 жива мая, 3 супени лъжици маргарин и още за намазване, 1 супена лъжица захар, 1 супена лъжица сол, 1-2 чайна чаша олио, 1 чайна чаша хладка вода, 5 чайни чаши брашно, 200 грама сирене. Начин на приготвяне: в кошницата на хлебопекарната слагаме водата, млякото, захарта и маята. След това брашното, солта и 3 супени лъжици маргарин. Пускаме на програма за месене, след 10 минути прибавяме яйцето и олиото. Оставяме да меси 30 минути, след което пускаме програмата за месене от начало за още 30 минути, оставяме да втаса 1 час. Тестото става лепкаво, затова се използва допълнително брашно, за да се оформи. Взимаме парче тесто, овалваме в брашно и разстиламе на правоъгълник, мажем с маргарин, слагаме сирене и оформяме на роза и редим в тава с хартия за печене. Така правим с всичкото тесто, мажем оформения тутманик с маргарин отгоре. Слагаме в предварително загрета фурна на 150 градуса с включен реотан отгоре и отдолу. Печем до пълна готовност, като проверяваме с клечка за зъби, около 45 минути в зависимост от фурната. Благодаря, че изгледахте рецептата ми.